Ставчета. Аз съм килъра и до мен е Беркито. Здрасти. Чакай. Ставчета. Ето това ми е снимката в Skype. Да покажа моя Skype. Това е снимката в Skype. Не се пишат с сатирия маха. Се пише Пенчо Секирата. Сега ще го напишем с малки букви. Кажи моето. Ти ли се регистрирал? Какво? Ти го кажи де. Моя скайп. Добре. Моя скайп е ber.ber96. Ще ги има линк пак от описанието. Ето го хора, Пенчо Секирата. Така, една снимка на Хейчот. Когато ми е в YouTube. Пък се пише в принцип с сатирия маха. Ама чакай, Берк, нали вече нашия тим се казва... BG Wolves. Да. И питате, що не се пише килъра, и аз не знам що. Ето това е моят скайп, както Пенчо Секирата. Така са моите приятели, ето го на Берк Скайпе. Ето го Берк. Значи взима нов канал, да се абонира за МК. Ето една снимка на джанта, синя, но кефа мен. Берк се пише. Ама... Кой беше Берк? Не кажи? Берк 78. Не бе, да те търсят от Skype. Ще го има линк в описанието. И мисля, че това е за друго, какво да кажа. Да, новата програма е тя хора. В принцип снимам... Ще питате, що имам толкова малко игри, но ясно защо съм CS към и Half-Life. Half-Life може да снимам комутацията, тек не ползвам. Ясно малко ползвам. И бадикала. Ето снимам с новата програма, хора. Ето е новата програма. В принцип, вижте колко е хубава. Мога да дам линк откъде да се стигнете. Тук е камера. Пускате... Тук снимки може да правите с F9. F8 на снимане. Пауза. Контрол и F8. Контрол и F8 дали ще е. Всъщност ще са. Бати букука. Така, ако искате, така вижте, ако така да сновите час за колко минути може да снимате. Така, честно, да го спрете или да го пуснете. Така можете. Така са ми настройките. Ето изходите, пещериките. Ето, ако искате да снимате и да не се вижда това, е така. Цанк. И там. И мисля, че това вече... Абонирайте се за Килър и за Беркито. До виждане!